Балансът в животът е илюзия. Ето защо. Няма как във вашия живот непрестанно да бъдете в някакъв баланс. Особено ако искате нещо да постигнете. Възможно е в някакъв момент, така да се каже, да усещате, че нещата ви са наред. Примерно, всичко в работата или в бизнеса върви, всичко в така личния живот върви. Вие сте в примерно добро здраве, чувствате се добре, но това е някакъв момент, в който може да се каже, че нещата са в баланс и всичко е наред. И за да си остане всичко така, това означава, че вие трябва да спрете и просто да не мърдате. А със сигурност единственото нещо, което човек не трябва да прави, е да спре и да не продължи да върви и да действа. И в момента пък, ако смятате, че някой път нещата всичко е перфектно, и спрете да действате и да движите в някаква посока с цел нещата да се развиват, то вие започвате да деградирате и всичките тези неща, които са ви наред, ще започнат да се разрушават. Затова всички, където обясняват нагоре и надолу, че трябва да търсим балансът, абсолютно са в заблуда. Някои, според мен, целенасочено заблуждават хората, защото това е нещо, което никога не можем да постигнем. Балансът. Единственото, което можем да постигнем е да искаме непрестанно да се развиваме и да се опитваме да ставаме все по-добри във всяко едно отношение. Било то работа, било то в семейството, било то в лично отношение, как се отнасяме към себе си. Последвайте ни в социалните мрежи. Аз съм Борис Бачев, издателство Надграждам.